Здравейте, драги зрители, аз съм Before Dead, това е Frosted и ние ще Мара. запишеме малки епизодчета на Minecraft Survival. Ние сега започваме. И може би ще е един сезон, не знам точно колко епизода. Със сигурност всеки ден ще има поне по един епизод и така да започваме, да оцеляваме. Битвин, между другото, е на Very Hard. Абе, на там, каквото На е. Very Hard ли? What the fuck? Те имат Ами, камъни. да, виждам. Добре, Как дай да първо да бим? си направя... тук има тако. Чакай, стой само щупя дърво, тук има кола. Хубаво е, че я ще направя работи. Добре, да си направим дървена кирка. Най-хубаво ти направи, що да май после да ги направя направо от камък работите, не от дърво. Да, само за да начало така дървени. Е, само кирката ще ни трябва дърво, да? Да, само взем кола и после правим другите работи. М, Аз направих вече 12 такова. Ще направя едно Чех, искаш ли кабел да ти дам или? кълстон. Ти ли направи workbench, бе? Нищо не, нищо. Това крафтинг тейбъл ли трябва да е workbench? Да, ре. Че аз много ги бъркам, аз защото Стой. съм на българска, че има кефи шрифта. Мен па ме кеф английски шрифт. Мен не ме радва, за това съм. Добре, аре да такова. Взимал съм 4 кола и да си направим... Имам да е малко кълстон. Аз не съм взимал, чак стой са, ще ти дам 3. Смисъл, нали, да тръгваме да си направим някъде малка къщичка и мина. Ако О, чай, тук има още такова. Още такова. поне ми направи малко. 3 камък ми трябва, бе, брат. Да, бе, точно 3 имам, спокойно. Мяри фърляй ми го. Чакай, де. Само си докопам това и се качвам направо. Мама ти де. Къде си? Ето. Ети. О, тук има и прасета, дай избиме няколко поне, за да има някаква храна. Къде е това, бе? Кое? Каре. Каре. Хайде да отидем някъде да копаем. Чай, стой, имам 3 пържолки. Дай избиме няколко прасета, да Искаш ли имаме... тука? Вътре и така. Добре, аре, дай, направи такова, в смисъл портичка. Чай, стой малко. С лопата това първото ще го бутнем до тук и така нататък. Чай. Малко ти лагва сървъра, между другото. Не. Че на мен ми лаги, брат. И малко ме настича, може да фръпса, да. Не, бе. Както и да е. Чай са. Мрен си само си взема малко кабелство. Хубаво е. Че Ти ще става дървената. Абе така трябва. Добре се махам, аростам ти. Почва се стъмва така, че да е по-бързо го направим и да си правим сега такова секира и А, кирка. то много бързо се стъмни, бе. Сега трябва да си направим печка, така крафтинг Чай, тейбъл сега ще също. направя аз, братва. Опа, чай, не го щук. Готово. Добре, аз имам неко дърве така. Да имаме и черкова после за това за мината. Трябва да намерим овци за креватите. Ние дърво сега ще ни трябва да направим. Но, то не е въглища, направо за торчовете, ще са готови. Да, тук вътре вкарам крафтинг тейбъл и така. Че са... Имаш ли 8 кавълстон да направим на печка да изпечем това? 35 имам. Добре, направи вътре една печка. Не ми дай, направи само печка. Ти направи вратата поне. Да, сега ще направим. Така от външната страна ще се обаче. Хубаво е. Сега вътре какво да правим? Та печка... Както Печката, така трябва това го разширим и да направим нещо като мина надолу сега, докато е тъмно, защото и без това няма какво правим. Да, бе, ама. Че е малко. Да сложи един-два торча тук отпред да виждаме. Да, сложи вътре. Така Сложи. ще сега да разширяваме. Майка. А тя печката ще оправи работата, ама... Каре.
Нека има някакво торче. Да се разширяваме една там, че направим една малка мина, а къща... Знаеш какво, айде да направим два меча за всеки случай, а? Ами, добре напред. Ети дърво. Защото Не, аз имам споко. Нищо не вземи това, не ми трябва веsto. Ети, там един, така за всеки. Да. Да не стане фал. А те зомбитата между другото могат да ни бутнат цялата къща. В смисъл вратата да е къща. То вратата щупат ли? Те си вътре. Почваме да се зариваме. Пък преди не можеха да ги чупат, ма не беше пък толкова интересно. Те само седяха пред вратата и така реваха врата. Падна саплинг от някъде. Може да ги обера ли? Да, ще ги обера. Аз имам 2-3 саплинга. Така вътре Но тук ще има едно прасенце. Избих аз 3 паржоли съм слушал да се пекат. Може да се изпекли. И тук събрах почти половин стак въглища. Горе няма много зомби, така гледам. Добре, аз ще потърся малко храна. Така, стои само координатите да видиме. Да не се изгубим. О, фак паяк. Значи, Какво е? и без това ни трябва за такова залегла стринка и за въдица. Ти къде си, бе? Ето тук отгоре, но опитам се да намерим нещо за храна или овце. Ти излезна ли? Да, аз съм отвънка. Си излезна, аз. Какво прави? Дева майка. Но то няма много паяци, като гледам. Но... Да, няма. Уча на Very Hard. Не, може аз съм объркал. О, тук има скелетън. О, има и прасе, сега. Нормално. Пише колко е нормално. Да, не е написано това, бе. И на изи. Бе, да не изи, аз се чудам. Да, че... О, тук има прасе. О, майка ти, дева майка. Не е на изи. Както и да е. Какво е ще студе? Да, намерих е къщата. Добре, аз сега идвам вътре. Нека ми спамиш в скайпа. Ти ли спамиш в скайпа? Не. Добре. Така. Трябва да направим един чест. Ако искаш храна, ела аз имам. Колко мислиш да е дълъг този епизод? Не знам, около 30 минути. Сега не знам точно колко почнах да е. Както и да е. Горе-долу знам. Добре. Така, слушаме. Много са досадни тия скелети, зареш. Много далече. Смисъл, аз сега ще събера малко такова за чест. Аз между другото забравих вече къде съм, но както и да О, е. това прасе тук. Тук не обаче да ни е това. Смисъл, само за сега сме тук, не знаеш какво Да. се махаме. Тук не ми хареса, не ми много живот. Да, има прасета, арата ги... Аз ще ги очиста, да ти кажа честно. Да, обаче трябва да минем село, трени морков за такова, за да развържаме прасетата и да си правим добри ферми. Ще ги намерим ние там. Ще намерим някои сърце. Кой толкова спами в този шиган скай, бе. Тук почна да има много зомбита обаче. Ето ги 4 зомбита наведнъж. И един скелет. Аз се ориентирам по светлината на торчовете да ги оставих. Да, и аз така, аз съм написал координата в чата, между другото, да не се бъркам. Хубаво. Аз много не ги гледам, да ти кажа. Защото се ориентирам по някакви малко по-високи дървета или там по-нататък има една по една точно срещу нас. Добре, храна съм остил в честа, така някои ябълки сега вземе. Аз съм все по дърветите. Добре, аз отивам сега да си направим малка мина надолу и си направим малко торчове и така нататък. Интересно е, че има прасет. Намерих овце да ги убивам ли?
Да, уби ако можеш 6 там, ако има. Не, защото няма ги развъждаме. В смисъл, то ние изобщо не сме стигнали до там да ги развъждаме. Ето трябва и такова пшеница, но само... Да убивай ги Не имам после. да предвид дали си намерил метал, защото да не ги бия поне. Да. Не, сега в момента си правим това пещеричката. Мината, да. Аз човек да не ги закачам тия скелети съм горе. Като Тарзан обаче ме оцелиха едното и паднах. Скапа на работа. Добре. Това не е интересно тъй. Не, той не е яко тъй. Прекалено много демидж вкарва. Аз дали не му се избягах? Ти може да му избягаш всъщност? На кой? На скелет паяк нещо то. Да, просто се мърдаш малко настрани, не те вижда. Защото ти е много порити и ма бият отдалеч пак. Аз пайка ще го чиста поне. На 2 сърца съм. Това не е хубаво, защото ако ма види... Охо, Ендерман. Аз той много съм просто. Добре, аз съм направил торчове и то доста. Тук ще въглиш. Не можа да стане по-лошо. Можеше бе. 2 крипъра. Това е то, никога не казвай. Ще кажа никога. Да, това имаше една снимка в Фейсбук преди малко гледах. Какво ще я пратим? Че е малко така нецензурно. Не, човек. На другото остров, че съм и скелета ма стрелял там. Аз не мога да докосна... Тук е пълно с въглища, да ама. Но аз не мога да отида до овцете, защото има 2 крипъра там. Аз ще ги оправя. Ама не, той скелета ма е доста... аз съм на... Не, във вода хич не мога да убия този човек. Че и малко зомби. Те са много досадни между другото. Да, малките, те са супер бързи. Имат много гаден атак спид. Добре, Ендермана си е взел някакъв куп, няма пипа вече, той е сутрин. Сега трябва да очиста крипъра. Тогава след малко лефтвам шибаната мина. Не, аз съм така си я правя. Не, цъкай респълни си, виж първо координати да си вземеш айтемите. Не, аз ще се оправя, аз гледам къде са. Добре. Майката, няма ли никакъв айрон тук, бе? Аз съм умрял точно на спаун местото, между другото. Значи съм мръднал баян далече. Сега ще събера работите, то не е проблем. Хубавата новина от тази цялата работа е, че поне пък имам пясък много. Да, това е добре за прозорци. После като си правим къща, де. Навънка светло ли е вече? Да, бе. И то Добре. доста време. Ага. Аз опитвам да убия тия агнета. Аз агнета, бе. Сета. Да, сега ще излезем малко храна, нещо да насъберем и... Трябваше по-рано да кажеш, че е светло, но нищо. То скелетен, защо ме кемпи тук? Ще успеем да направим едно легло за сега. Нищо, едно. Ако се усмихне малко късмет. Не с този крипър за дървото. Да, на 3 сърца. Не, малките зомбита. Маля. Трябва да си направим някаква градинка. Чек, малките зомбита не могат ли да изгорят, в смисъл от пожар? Защото тук някой беше се скрил в тревата. В смисъл, не знам, брат. То се скри в тревата. Не го уби слънцето да го е такова нещо. Тук много пусто е, няма никакви форми на живот. При мен има много прасета, ама много. И тук да, съм ирих едно место. Слушам малко песен. Ама ти искаш ли да отидем на една планина там малко по-нататък? Те са 2. Да си вземехме, аз имам някакво само паражоли, така че няма смисъл се връщаме дори да си вземе на айтемите. Така. Аз имам в себе си... Лили, човек, тук накъде да погледне прасета? Да, аз съм тук те, аз ги бия пък. Да.
Но имам Значи, две не черна вълна и две бяла. той За се едно легло, да, ама другото. малко фейл. Доста прасета. Абе, още две овце ми трябва, брат. Аз ако намерим овце, аз ще избивам. Така си събрах и малко кабелство. Което е добре. Намерих още една. Добре. Така Значи, още една ни трябва, те ли? Да, ама обаче смисъл там, нали сега заминаваме на друго място, там неки притека имат тикви дори радост. Аз в момента тук избивам прасета, така поне събера малко храна. И ще се съберем някакси, къде си? Ами координатите са минус 194, минус 195 на 101. Че не мога да видя. Ти си тръгнал в някакъв друг посок. Да, тук не, кафява, вече имам едно кафява вълна. Още една овца ни трябва. 194. Ти си тръгнал... Не си тръгнал към планината, брат. Не знам, аз просто така си натам намерих прасет и пошла. Минус 194, нали? Да. Нищо не, нищо. Че тук има... Добре, събрахме за двете легла. Тук има има една кафява и една черна вълна. Така готови сме Не, ти си тръгнал, ма към другите там едни. Аз ти говорих. Не, аз дори не съм гледал, Аз качи на дърво. Чакай само момент. Тук имам неко прасета да избия. Добре, аз се качвам секунда. Има бамбук да взема ли си чуда? Къв бамбук бе? Захарна тръстика. Качил сме се на дърво и подскачам. Изчай, че аз паднах долу и да ям. Мега фейл. Нали? Добре, аре, подскачам си тук като някакъв идиот. Не бой се. Не, над мен пък ще има... Не мога да видя обаче. Бе, майката, дай изби му ще някое прасе и... Чай, че не мога да видя, бе. Боли ме шпека, после ще намерим. Ще изби му ще някоя свиня. Минус 110. Охо, 6 на едно място. Дева. Насекъде тук супер много прасета. Аз вече събрах почти 30 пържолки. Да има после храна. Минус 110. Охо, тук рози обая. Дай при мен имам, аз не ги взимам. Минус 194. Аз съм на минус 146. Ама то не се гледа само едното, и другото се гледа. Така тук някаква спрус такъв. Кое ти на какво си? На West, North? Не това бе, брат. Планината, Хикс и Z се гледат. Добре, Хикс и Z ти колко е? Така в момента съм на минус 290 и 154. Минус 290 и плюс 150. Да. Аз се постоянно да се движим, да ама... Ела към мене ти, бе. Дай се вим един към друг, не си ти да ми бягаш от мене. Добре, ти, значи, сега смисъл, кажи си координатите. Минус 216 и 42. Значи минус 216, 42, 100 са. Добре, сега идвам. Това 42 малко, че ме затруднява да кара. Колко беше минус 216 ли каза? Да. Минус 216, 215, там някъде. Да. Това е ясно. Аз само уточнявам, ти пък. Не мога да видя, съм на едно дърво и скачам като Мозамбик. Чакай да му ева майката нещо. Карто. Добре, те. Аз скачам, между другото. Добре, само момент, сега ще дам. Вече съм доста близо. Не, аз не гледам по дървета, аз гледам точните координати. Аз да видя отгоре. Вече съм на минус 206, защото аз се качих нагоре. Не мога да видя. Ти в каква гора си, бе, брат? Чакай малко, стой, че се те се обърках с тия шибани координати. Ако искаш, ти се качи на високо и да видим. Така, минус 200 и колко беше? 207 съм вече.
Защото съм Да, на и аз висок. съм там, на 38. Минал... Ей. А, да, аз те видях, да. Ето. Тя е направо. Късмет. Оу. И после нямал съм късмет, а. Аха. Дай вземи малко пясък. Какво? Песък. Имам 16, добре. Еко. Ети това. Защото нямам лопата. Аз ще ти дам ети. Аз Ти ще имаш ли? взема малко шугаркейн. Не ми трябва сега. Ще взем шибаните шугаркейнове, после да мога да се насадиме. Аз с ръка, че взимам песък. Ставя с лопата. Събираме ми викам по един стак и двама, ти да спреме. Не Не ни трябва толкова много. Бе, то с стъкла, не там прости. Да, бе, за нищо друго не ни трябва освен стъкла. И като събереш един стак спри. Сечем 34. И аз стана толкова съм вече. И ще си направим някаква платформа така на дърво отгоре да си направим там къщата. И това е хрумна като идея, ама... Искаш ли в следващия епизод да стане то номер? Да, след 10 минути нека те свърши епизод. Хой, ще отидем, ще намерим място и... лопатата замина за стаки 20. Нищо, не нищо. Аре, още едно. Стаки 20 точно. Добре, аз имам един стак точно, айде да... О, чай, тук има колал. Без да искам намерих. Чай да ги вземем. Виж тази дървена кирка, половин часа. Между другото, от една печка взели пържолите? Да, ама ми останаха 4 в честа. Няма никакво значение, взех. Да, бе, ето. Ти къде си? Аз съм при Санда. Ето там съм аз, бе. Ето. Аха. Да. Отивам на там. Добре, там горе да си вземе малко снег. А къде викаш, че са тиквите? За да си вземе и тикви и да си направим снежен човек и ще ти покажа как се фарми снег. Абе, знам как се прави. Там, ама той е в другата посока, ела. Там имаше колал, сигурно може да има и айрон, ама каре. Много има там, бе. Там като има... Не, там виж къде има колал, смисъл. О, чеки, прасенце. Дай да го избиеме така. Стой тук. Вече имам 39 пържолки. Аз имам 20. Екстра че стигнат за известно време. Да, бе, аз имам и 2 ябълки, май. Те не знам колко ядат тия ябълки, ама. Две такива. Да стих и 2 ябълки. О, дай ги избием тук тия прасети, искаш. Тук ти казвам, дето събраха много. Ма аз минах и ги... Да, сега ще ги доизбиеме. Ма те много е, човек. Нищо де, това е добре. Че е добре, ама. Те пускат крава най-хубаво щеш да е, защото... Има и кожа, да, има да се направим после букшелфове за енчантването, като се развиеме, нали? Мани и броня мога да направим, хубава работа е това, ама... Къде си ти, бе? И на едно дърво изчакай. Къде си ти? Долу. На спирката ли? Да. Те зад теб взета. Зад теб. Ето май, зад тебе. Аха. Че. Аз игнах 8 милиона от тия прасета. Аз съм трети. Аз нали пукнах от крипър. Вече имам 50 свински паржолки. Имам стаки и такова, и 38. Тук има бамбук, да го вземем ли? Захарната. Не, добре да вземи го, но аз имам за колкото си посадя. Тая матиква, виж ли? Да, дай си ги вземе тиквите и ще оправим работата. Май първо семена, ама байко. Абе, семената се лесно се прави, смисъл стоиш при тървата и аз имам 7. Така че може да има откъде да почна. Уби прасето. Аз имам брадва и така че тия бързо ще изчезнат тикви. Добре. Добре, дай първо се Това тук пак те не бяха на плана, те са току-що така вради. Това тук, ето е там. Има много работи. Виж на една е там, малко по-нагоре. Малко ще го виж, се приближи. Да. Такова, смисъл... Не ми трябват вече повече тикви, колкото си насадим има, ама... Други работи, примерно нещо, ако намерим джунгла... Там имаше крави, ама... крипъра. Кравите аз мислим на юб... не, топа. Нека да смисъл трябва да си намерим... няма ги бием, но... Къде има крави, да ги развъждаме с пшеница. Това виж колко много камън има, бе. Тук гледай как е цялото направо камък. Да, искаш отгоре нека се намерим равно повърхност, там нека да може да ни е къща в следващия епизод. Сега да се качим поне догоре, видях и въглища.
и паяци във водата, което е... Да, това изобщо не е добре, между другото, дай, нека трябва бързо да се покриеме. Да, това Добре, е... о, тъпите скелета ни как ланшотват. О, то ме качи горе. Кой е? Не, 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 не. На едно сърце съм. Аз се опитвам тук да убия паяците, ама... О, майка ти дева. Много съм далече. Сега координатите какви са? Хей, то се качи. Значи... минус 11 и 398. Добре, добре, на това следващия епизод. Довиждане Да. и Ай, до чао. нови срещи.